Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колюгоречи. Хайде. Германия вече си има ново правителство и официално днес встъпват във власт. Всички министри са ясни и днес ще положат клетва. Ясен е и наследникът на Олаф Шолц. Та затова пускай кафенцето и дай в днешното видео да те запознае с новият канцлер на Германия, Фридрих Мерц. Кой е той, откъде и за какво се бори? Та Мерц е роден през 1955 година в град Брилон, което е много близо до нас тук. Провинция Северен Рейн, Вестфалия. Дядото е бил кмет на града, а бащата на Фридрих Мерц е бил съдия, който е водил процеси срещу бивши нацисти. Още когато е 17 годишен, той се присъединява към редиците на ЦДУ. През 1976 година служи в армията и след това продължава обучението си, като учи право в университета на Бон. През 1989 година започва активна политическа кариера и става най-младият евродепутат от ЦДУ. През периода 1994-2009 година е депутат в Бундестага. Дълго време е и финансов експерт на ЦДУ. През 2000 година е избран за лидер на ЦДУ след корупционните скандали около бившият канцлер Хелмут Кол. А само 2 години след това, след поражението на ЦДУ на парламентарните избори, той подава оставка като лидер на фракцията ЦДУ. И лидерското място след това е заета от кой? От Ангела Меркел, която Фридрих Мерц в продължение на години критикува заради мекушавата и политика спрямо имигрантите и икономическата и политика. Та медиите през това време наричат Фридрих Мерц най-близкият брат на Меркел. Уж са много близки, но в същото време са и врагове. Та през 2009 година Мерц напуска политиката, след което става консултант в надзорните съвети на най-големите корпорации в Германия. В това число и в немското подразделение на американският гигант BlackRock, където придобива репутацията на водещ експерт в икономиката и в финансите. През времето, когато не е в политиката, той оглавява организация за укрепване на връзките между Германия и САЩ. 2018 година, когато Ангела Меркел обявява, че иска да напусне лидерското място на ЦДУ, той отново се връща в политиката. През 2021 година е избран за депутат в Бундестага, а година по-късно и за председател на ЦДУ. И веднага след встъпването си във власт, той се застъпва за по-тясно сътрудничество с партньорите от Европейския съюз и НАТО. Започва остро да критикува канцлера Шолц, че не праща крилати ракети за Украйна. Но през 2022 година прави гаф в едно интервю, като обвинява украинските бежанци, че правят социален туризъм. Той казва, че украинците пътуват когато си искат за своята страна. Вършат си там работата и след това се връщат в Германия, за да оберат облагите от социалната им система. Мерц в същото време е и лицензиран пилот и притежава 2 самолета, малки самолетчета, които си ги управлява сам. В едно интервю наскоро той беше признал, че печели по около 1 милион на година. Съпругата му е Шарлот Мерц, която работи като съдия. Имат 3 деца. Както и да е, ти не кажи дали ни очакват по-добри дни при управлението на Мерц. Ами да ти кажа, братко, ако си сред богатите, и то не само с 2-3 милиона евра, нали? С десетки, с стотици милиони евра, мога да ти кажа, че пътят ти е отворен, очаквате по-добри дни. Обаче ако си обикновен работник, хамалин като мене, и очакваш да дойде краят на месеца за заплата, нищо добро не те очаква. Не само хамалите в Германия, ами в целия свят. Точното в последните десетилетия, нали, аз не съм бил свидетел на това да дойде някой управляващ, който да е по-добър от предишния. Всеки новодошъл е много по-шайзи от предния. Затова аз като работник не очаквам светло бъдеще. А дали ще е така, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи.